Здравейте на местни заговезни. Вие отново сте с вашата любима телевизия Шумен и с нашето предаване. Днес отново сме в пълен състав с Сузи и ще водим това предаване. Макар че и двете имаме вече проблеми с леко грипоподобни състояния, така че ще видим кой ще говори по-добре от двете, но ще се оправим, смятам. Приготвили сме ви много интересни срещи и видеорепортажи в предаването. Живо в студиото вече е господин Роберт Чапликов. Здравейте, добре дошъл. Добър ден. Вас ви познават шуменци, така че няма смисъл да ви представям, но за най-младите, тези, които го виждат за пръв път, година ли изтече почти от вашето последно гостуване? Някъде около година. И нашите млади зрители, които не са го виждали, един популярен и обичан певец, който пее в различни стилове, от евъргрините до и шлагерите, до оперетата и операта. Той ще ни каже сега какво предпочита да пее. Това, което се случи през изминалата година, след последното му гостуване, е неговото турне в Германия. Донесъл ни е и снимки, ще ни покаже, ще ни разкаже какво смята да прави тази година. И така, как празнува Трифон за Рязан, Свети Валентин, кой от двата празника уважава повече, как минава денят му, това обаче след малко. Сега да видите накратко и другите теми в предаването. Специално за нашето предаване ще видите повече за новата постановка Старопланински легенди на Шуменския драматичен театър. Също в студиото очаквайте децата от начално училище Илия Блъсков. Те ще ни гостуват по повод предстоящия патронен празник на училището. В традиционната рубрика Вечен календар отец Николай ще говори за Свети Харалампи, по чието покровителство премина цялата седмица. И още интересни репортажи и срещи. Обещавам ви много интересен репортаж за една изключително любопитна изложба в музея. За първи път музей в страната представя експозиция с антики, някои от които са изключително ценни, които са били спасени при специални операции от полицията, от ДАНС и от другите служби. Сега обаче започваме с разговор с гостата, докато все още имаме гласове с Сузи. Кажете първо за времето, за което не се видяхме. Вие, както казах, бяхте на едно много успешно, много голямо турне в Германия. С кого бяхте, къде бяхте, какво представяхте? Разкажете. Да, то беше наистина много успешно. Мога така да го кажа с гордост, защото всички, които участвахме, положихме много труд и бяхме възнаградени. Това е една оперна фирма. Много от колегите знаят, че има такива, с които се излиза навънка. Представят се оперни заглавия в Европа. Миналата година бях в Америка. Да. Там също... За Америка разказах. Да. Тези, които са редовни зрители на нашето предаване, знаят. Наистина много им хареса това, което говорихте за Америка, не само за турнето. Бяхме с фирмата на Андрей Андреев. Предимно бяха колегите от Сърцегорската опера, извинете. Всички оперни спектакли бяха на открито. Имали сме случаи, когато сме стигали даже до 2500 човека зрители. Това, което ми направи много впечатление, така голямо впечатление, т.е. че тъй като лятото беше доста дъждовно, не само в България, ами и в Германия, имаше случаи, когато, например, на Набуко заваля доста проливен дъжд малко преди края на последното действие. Хората, понеже винаги играем почти в някакви или огромни паркове, или в някакви стари замъци, тук съм донесъл някои снимки, хората просто се принудиха да избягат в страничните галерии, които бяха закрити. Ние изчакахме малко. Щом почна само да рами, качихме се пак на сцената и откъдето бяхме свършили, там започнахме. Хората просто само като намаля и се втурнаха отново на седалките. Никой не си тръгна, никой не... Абсолютно никой. И имат страхотна организация. Минава се, слага се на всяка седалка, нали, знаеки с каква е прогнозата, да. Слага се по едно плитче с дъждобран, освен програмата. И никой не мърда. Аплаузите страхотни. Имахме един много
може би най-добрият диригент в България в момента, Найден Тодоров, който е и директор на Русенска опера. И, както казах, турнето приключи с много голям успех, въпреки че бяхме с 7 оперни заглавия, което само по себе си натоварва всички, защото само като това Набуко, Аида, Травията, Кармина Бурана, която много се харесва. И това беше много успешно турне. Ние сме доволни, колектива беше страхотен, нямаше караници, нямаше някакви ежбина, всички усмихнати, ухилени, шегуваме с всичките на един концерт. Колко концерта изнесахте? Ами, ние имахме дни, в които репетирахме, нали, не само оперни представления, имахме и концерти, просто само концерти. Даже една вечер събравих къде бяхме, майче в Мюнхен, ако не се лъжа, но не съм сигурен, няма значение. Такъв студ беше, такъв беше студ, но ние трябва да пеем по черни ризи. Аз така се бях изхитрил по принцип да се взема едно тъмно сако и се го бях облякал, обаче имаше колеги, които направо им са разказали играта, ако могат така да се изкажат. Те вероятно не предполагат, че август месец ще им трябват дебели сака. Напротив, аз бях за първи път на това турне и те ме предупредиха. А те ви предупредиха? Вземи си нещо за по-хладничко. Понеже трябва да бъде тъмно. Да. Всички сме с черни. Тъмно сако, тъмно яке, но имаше колеги, които нямаха нещо тъмно. Но искам да кажа за колегите, че всичко беше стоически, героически понесено и естествено аплауза изобщо не липсваше страшно много. Много е приятно за един артист, когато го аплодира публиката, защото това е целта на... Това обаче, като, което съобщихте като зрители, като публика, над 2000 души публика, изключително впечатляващо присъствие. Ами... Това за какво говори? Само за музикална култура ли говори или за уважение изобщо към това изкуство? Ами аз си мисля, че и двете, защото забелязал съм и в други държави, така които съм, нали сега бяхме само в Германия. Имахме един спектакъл в един италиански град, Мерано, който е на границата на Австрия и Италия, там двуязично е населението. Пак беше пълно. Просто хората се радват на... Не е някаква проформа посещение. Да, вижте, именно. Никой не може да ги закара на сила на концерт на открито. Да, радват се. Те са просто час и половина преди това са някъде пред входа. Много интересно, че се правят едни такива като импровизирани барчета, кантини с масите. Има скари, има бира, има безалкохолни напитки в антрактите, които са малко по-големички, примерно отиват 30 на минути антракта, хората се хапват. Страхотно, една яденичка вечер, която е, да, съчетава и вкусната храна с страхотната музика, да, и една страхотна вечер си прекарват на открито. Много... На нас много ни липсват такива неща. Просто аз, понеже винаги така синхронно мисля, нали, гледам там как и си представям тук, как и викам, хората са се надвили на масрафа, ето се казва, забавляват се. Като бяхме в Франкфурт, мисля, че тук съм донесъл една снимка с едни огромни паркове, насядали, разхождат се, един изкуствен канал, един кораб, параход такъв, пасажерски, разхождат се с него, лодки гребни вътре, такива малки техни немски бирарийки, сложени, хапат, пиват бира. Просто хора, които знаят, почивката е почивка, развлечението е развлечение, понеделник сме на работа. Това е. Аз си мисля, че примерно и тук би могло да се получи, ако санитарните власти не предявят някакви претенции към храната на улиците, но примерно в студентския парк или в градската градина, защо да не се правят такива концерти? Разбира се, трябва някой да ги финансира. Нали, да финансира трупите, гостуващите, но ако се знае и да се... С това, което вие казвате.
да се изкарат едни скарички с бира. Лятно време ще бъде страхотно. Защо да не отидат? Аз мисля, че също и шуменци ще отидат. Не, аз гледах и концерти, които Славил Димитров води. В, мисля, че беше студентски парк. Тие неща да ги правят. Може да се направи това нещо. Аз не виждам каква е причината. То тук не става въпрос с санитарните власти. Някакви, в смисъл става въпрос за едно съвсем нормални такива заведения, импровизирани времени, в които всичко е на ниво. Така че няма проблем да се пази чисто, да се забавляват хората, така както и в Германия. Не е нищо проблематично. Даже се отклона малко от темата миналата година към края, имаше, нали, една кръгла маса в читалище Добре Войников за оперетата шуменската, да, която, така, надявам се да се възстанови, защото, нали, всъщност шуменската оперета е в основата и на софийската, и на оперетното изкуство в България. Ако и това стане, спокойно могат да се правят спектакли даже и там. Една импровизирана сцена или на първо време концертно изпълнение на оперетни... Популярни, примерно. Да, дуети, арии. Да, наистина. Така се започва. Имаме нужда и ние от такъв начин на отмора, на развлечение, на почивка. Хората искат, питали са много пъти, защото знаят, че... Аз обаче ще помоля колегите, вие няколко пъти споменахте на снимките, които сте донесли, ще помоля колегите да почнем да показваме част от снимките, които сте донесли. Сега ще ги пуснем, за да видят зрителите това, което сте правили в Германия. Това какво е сега? Това е в Мерано, Италия. Пак беше в някакъв замък. Имахме време да се разхождаме преди спектакъла. Едни чудесни кафетери. Разбира се, аз веднага седнах и изпих две кафета, защото да отидеш в Италия да не пиеш тяхната еспресо. Разбира се, това е престъпление. Отидеш в Рим и да не видиш папа Бенедикт. Не винаги можеш да видиш. Това е един от... забравих... не съм запомнил всички имена, защото аз снимките в папки съм ги подарил според всеки грас, но в подобни замъци... В такива замъци сме играли. Той е на огромен двор на самия като парк на замъка, и там се прави сцената. Тя е покрита с тон колоните, с всичко. В дъното от самата страна са звукооператорите с големите. И никой не смята, че примерно скарата и бирата оскверняват това величествено обкръжение. Така? Не, те са от тази страна, от към, те не са близо до сцената, те са от към входа. Да, близо, да, но въпреки всичко са на това място. Но не, то е направено по много така елегантен начин. Не е типа като едно време, както имаха, нали, по селата сборове, нали, кибапчиницата, памук, захарин, крясъци, пиштоли, тапали и така. Това е съвсем, хората там са по съвсем такъв фин, интелигентен начин отива, вземи си нещо, бялото вино и така. Няма такива тупаните по рамената, възгласи, хълцените, оригване и прочее. Всичко е на... Това е живописно го осъзнавайте. Еми, защото знам как е при нас някой път. Това какво е? Тук бяхме в... Това е един мавзолей, не мавзолей, той е един монумент, паметник на кайзер Вилхелм. Много интересно направено, така, много монументално, много внушително. Беше, аз изпонаправих един куп снимки там. Играхме и да си спомним, защото валя един дъжд, който беше като се едно, че си в Англия или в Нормандия или в Холан. Проливен? Да, но хората се стояха, слагат се държава. Той не е такъв пороен, той е напоителен такъв. Това е... тук се сливат този град... Съжалявам, че не мога да си спомня всички имена. Тук се сливат две реки Рейн от тази страна. Съжалявам, че не може да се даде зум. Точно както е изострено, отзад се вижда, зад това синьото, да, се вижда смътно... То се вижда един паметник, също монумент, някакъв като конник. И там малко по-долу, под него, бяхме построили цялата сцена и към носа всичко това беше заето с столове. Много интересно също.
Оттам през цялата река Рейн, една въжена линия, която отиваше на един хълм горе, не знам как се казва, непрекъснато се движеше. Това са нашите сцени. Страхотно изглеждат. Да, ето така беше. Това беше един от първите ни спектакли. Ето това е. Това е до Рейн. Където се слива, да, Рейн и другата река. Ето това е. Това е, бяхме 10 дена в Шиндълдорф, се казва, едно селище, той като курортно, бяхме разпределени в такива малки къщички. Да, имахме само репетиции. Там все едно, че си в рай. Аз понеже ставам рано сутрин, ставаш и няма никакъв абсолютно звук. Единственото движение, което беше, имаше един дебел котарак, който по едно и също време, тук си правиш една разходка, отиваше нататък. Пълнатично. То наистина е като къщички от приказката нарисуване, да. Това е един въртящ се бар, който като се напълни хората, като се качат, вероятно има някаква там интервал, след което бавно се издига чак горе до върха и се върти леко. Панорамен, страхотно нещо беше. Колко време продължава изкачването? Не съм се качвал. Не се качихте. Аз предпочитах да обикалям, да гледам, да снимам. Но много бавно се движи, значи това трябва да има някъде към, поне 20 метра. Бавно се качва и леко се върти, страхотно е. Време колкото да изпиеш едно кафе, една бира, много време. Една чаша вино, достатъчно. Много. И да огледаш града от всякъде. Тук бяхме в един стар замък, полуразрушен, травията играхме, това са две колешки от Пловдив. Също много интересно. Аз не съм сложил тук всички снимки. Има полуразрушени неща, полуреставрирани. Страхотно обкръжение за един концерт. Всички столове са празни, защото аз нямам как да снимам. Оставаше да се из... Но в тая обстановка, предполагам, че се чувствате великолепно вие като артисти. Страхотно. Това е, като отивахме към Мерано, една къщичка в полето. Исках просто да снимам, да се види каква природа има. Тя е като картичка роман... просто. Да. Картичка е тази снимка. И цветята, мисля, че тук има една... Доста хора са пътували вече, знаят как е в Австрия и в Германия. Приказно просто. Това е музея на Порше в Штутгарт. Там се нагледахме на коли Порше. Даже аз се направих няколко там около колите. От суета, така като... разбира се как. Това беше в, ако не се лъжи, в Мюнхен. Ето така се прави в някои от местата, където бяхме, ако завали евентуално дъжд. Много места, много нещо. С временен покрив, да. Да. Ето това е в Франкфурт, той е изкуствен канал, става параходчи, правят си хората разходки, слезат си някъде. Тук отзад е тази една тераса с една бирария. Ето това е тревата. Няма да видиш мръсотия. Искам да кажа, че за този месец, който бях там, тъй като аз съм, както казах, перфекционист, и само гледах за какво да се заям при германците. Да намерите някой кусур. Не можах да намеря нищо. Там не можеш да видиш на някой жив плет да стърчи даже една сламка в повече, отколкото е предвидено да бъде живия плет. Това е тук в също в едно такова с хотелче, с бирарийки, забравих му името, това е хотелчето. Тук има едно паркче, там с една люлееща се пейка. Дойдоха едни, те си яздат коне така, ходят си, разхождат се, тук оставиха конете и влезаха да хапнат и да пинат по нещо. През което време ние с колегите се начоколихме веднага по конете, катерихме се, ето тук, яхаме ги, те животинките търпат, защото... Дресирани, те за това са... Да, там колешките, певци, всичко живо мина край конете и върху тях се накачолиха. Това е в Мюнхен, на улицата, под козирката на предмагазин е това, пианисти, артисти,
друг седнал рисува върху едно платнище долу на земята. То много хубаво свирише, то пианист, доста така време. Но това по някакъв проект ли е това? Не, просто улич, като уличен музикант. Защото ние сега, нали, се опитваме по някакви проекти така да озвучаваме София и правим специално ден на това, ден на това. Не, той просто си сложен уличен там музикант с рояла. Той е сложен рояла там, той не може да си го носи със себе си. Но става и свири едни така чудесни произведения по много хубав артистичен начин, пълно с хора. Аз едва си пробих път, за да мога да го снимам. Страшно много харесва изкуството. И тези от магазина не му се сърда, че им закрива витрините? Не, няма такива работи. То не е като... както сега и тук имаме по улицата някои такива улични музиканти, които не искам да правя сега коментар. Това е пак в Мюнхен, ето си едни хубави фонтани. Понякога се използвам за фон това нещо, което снимам, нали да не е просто така голо. Това е в Шиндълдорф, това вилно селище, където ето така са оградени с тия дъски. Има, повечето хора са ги купили нещата, има и свободни, които се отдават под наем. Там след 10 часа не можеш да издадеш звук. Аз си дигнал 5 децибела, веднага се обаждат, идва полицията, при нас не. Но ни предупредиха. Това е в Хамбург. Ето така осветяват. Също, той беше една като конен манеж, някаква конна база. И тук са направили дърветата осветени по този начин. Приливат се цветовете. И вечерта става една страхотна обстановка. Ето това е нашия велик диригент. Колкото е голям диригент, толкова има и има и огромно чувство за хумор. Всички така много го обичахме. Аз съм снимал с него просто за да го покажа. Много така земен човек, няма нищо общо с... Това е от Набуко с една колежка. Пак бяхме в един замък. Са направени много интересни такива силуети на композитори, на диригенти, на музиканти. Приказките продължават. Приказка без край. Къщичките, сложили се до къщичката на известно разстояние някакъв склад за сеното и за фуража. Само Милка тук не съм кравичка, видял да снимам. Няма осветена. Това е едно параклище. Защо го снимах? Ето сега днеска говорих за това, че украли пак на отец Иван пансиона. Никой не пипа нищо. Навсякъде, всяко параклище, всяко храмче се боготвори. Ето го. Като гъбка изникнало. Ето ги тук. Да. Добре, какво ви очаква тази година, кажете? Ами, тази година, живот и здраве, както се казва, да доживеем до там. Пак ще има едно турне в Германия, по същия начин на открити сцени. 7-8 юли заминаваме, до към 18 август ще бъде, пак с доста... Голямо турне? Голямо, 40 дена, но пак с Набуко, Травията, Кармина Борана, Кармен. Още аз съм си ги записал даже на едно лище. Доста така труд ще има, защото трябва да се репетира, просто независимо, че... съм ги пял всичките и преди една година ги пяхме, при нас всичко се репетира. Разбира се как. Така и с Evergreen-ите, нищо, че съм ги пял хиляди пъти. Всеки път, като тръгна да репетирам, като ми каже, например, Коко Паносян, моят приятел, че имам някакво участие, колко песни, колко трябва да се пеят, ами вика 4-5. Ами всяка песен трябва да я мина поне по 20 пъти. За да съм сигурен, че да. Това ами така се постига професионализъм. Вие сте професионалист, така че... Аз държа на моята работа. Да, разбира се. Защото халтура всъщност значи зле свършена работа. Така е, при нас музикант има едно понятие, което аз се дразна много. Ами да ви пожелаем успехи на това турне. Няма съмнение. Щом събирате повече от 2000 души публика, кажете как празнувате 14 февруари? Минаваме на празнична тема.
Свети Трифон ли уважавате? Свети Валентин ли почитате? Ами... Или двата празника? Две в едно ли? Слагам на първо място Свети Трифон, защото както одеве си говорихме частно преди предаването, аз съм доста така човек българин, държа се на традициите на българските празници. За това е мое, нали, схващане. При внесените неща много не ги приемам. И ще се повторя пак, че една личност преди някоя година каза ми, какво сега само на 14 февруари ли се обичат хората? Останалите 364 дена какво правят? Аз смятам, че цяла година е Свети Валентин, а пък Свети Трифон си е Свети Трифон. Трифон Варазан. Цяла година си обичам жените, не знам как. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Хубава логика. Да. И така, сега смятам, че 14-ти ще трябва да се отпразнува с някоя чаш хубаво вино. Задължително. Слово мезе, съответно. Нали, знаем как е реда. Така е. А как минава един ваш ден извън тези турнията, извън работата ви? Ами, аз съм вече пенсионер човек, но въпреки всичко бях си позволил след като се пенсионер, след като се върнах от турнето всъщност, есента и зимата малко се улежах, ставах към 7 часа, че чакай 7.20. На това казва, че улежавам. Да, защото... Като работих, ставах в между 5 и 5 и 15, тъй като си имам една програма стереотипна, която трябва да се изпълни. Тя... Ваша лична? И моя лична, ще кажа каква е. Но от няколко дена съм, както се казва, в флотата, легнал съм на боен курс и отново ставам в 6 часа. Ставате в 6 часа? Късно е, но викам, ай се, чак в 5, вече е извръщение. Ами... Няма да кажем нищо. Ли? Да, няма да коментираме. Някои мои познати, хема, знаете, викате, и рано будних, викам, но рано се станало. Ами, какво правя? Значи, най-напред кафето се слагам. Така е. Искам да го изпия с кеф, бавно. След което си имам една серия от едни физически упражнения, които трябва да си ги направя. Това е много хубаво. Човек да е дисциплиниран, обаче да си ги прави всяка сутра. Да. И колкото повече ни те съще, толкова по-трябва да го направиш, защото аз така си казвам, ако се отклониш от навика си, понеже аз съм вече човек на години, това значи, че съм устарял. И при тази мисъл подскачам и свършвам това, което не ми се прави. Друго, пускам новините, но не заради новините, защото слагам ги в кавички. Чакам да дойде прогнозата на времето. На телевизия Европа го дават най-добре. След като изключвам звука и сега да не прозвучи много така приповдигнато, но аз обичам да си пусна, като звука го няма. Пускам си Хулио Иглесиас, пускам си имени любими неща, Ноктюрно на Шопен, една симфонична, фантастична симфония на Берлиоз, Ансоф и Мутер, една цигуларка. Те са такива работи, които ти върхат. И се зареждате за деня с хубави, да, емоции. Да. По-късно вече си пускам Пако де Лусия малко, Мариса и така нататък. След което си тръгвам по... Нямам кой знае какви задачи. Единствената ми в момента е да си репетирам за турнето, защото е много работа, а трябва всичко да се знае. И понеже имам време, качвам се на колелото, много обичам да карам колело, имам си един маршрут до село Мадра и обратно, което сега като духа вятър го взимам за 70 минути, но иначе го взимам за 60-65 минути максимум. Браво на вас! И така. Страхотен. Дневен режим поддържате. А за това, че сте пенсионер, нали четахте последното изследване на англичаните в тази насока? Вчера го публикуваха, че 63 годишните били по-щастливи от младите. Така че... Нали, то си има логични обяснения защо, но така като ги чуеш, наистина е възможно да бъде така. Ами, ако съда по себе си, значи аз всяка година след 63-та, защото съм вече карам 67-та, октомври навърших 66, и се чувствам се по-щастлив, защото имам повече свободно време. Взех да откривам стари приятели. Едно от малкото хубави неща на компютрите и на интернета е, че откриваш така
приятели, свързваш се с тях. Имам да ходя на много места на гости, поканен съм. Само чакам да ме определят така пенсията, да колко ще бъде, за да мога да... Ама вие още не сте си я взели ли? Еми, не, защото чакат там в... занимавам с такива неща, ама чакат в моите едни документи от чужбина, където съм работил, за да мога да ме определят окончателна пенсия и само... Чакам да видя за какво става въпрос. И да тръгнете по пътя. Имам си пенсионерска карта. Разбира се. И какво? Разбира се. Добре, благодаря ви за това участие. Вече в края на предаването, на вашето участие в предаването, знам, че не можахме така технически да ви осигурим музикален фон, но все пак по повод празника, Свети Валентин, Свети Трифон, може ли да поздравите нашите зрители с... Ще ни бъде много приятно. Едно ваше изпълнение, малко ако трябва. Ами, аз исках да изпея една песен, много хубава, която точно ще да бъде за Свети Валентин, от този филм Дух с Патрик Суейзи, Мир на праха му, на този голям артист. Само, че нещо не... няма как да се пусне... Не можем да се справим технически. Да, може би, може, но в момента да не губим време, но не мога да изпея без съпровода, защото тя е така доста сложна, доста музикански направена песен и не мога да се правят компромиси. Поне аз не правя компромиси. Друга песен, която мога да изпея, последния ванс, може би, или I Lonesome Tonight, защото тя е по-така лежерна, по... Добре, изберете си. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a brighter summer day? When I kissed you and called you sweetheart, do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Много ви благодаря. Това беше специален поздрав за вас от Робърт Чапликов. Надявам се всеки от вас да е запазил прекрасни спомени от Свети Валентин, от Трифон Зарезан, кой каквото е празнувал. Да не забравяме, че 14 февруари е празник и на археолозите. Така че кой каквото е празнувал, да е запазил прекрасни спомени и с това изпълнение на Робърт Чапликов да си ги припомни, да си ги пази за цялата година до следващия празник. Благодаря ви, господин Чапликов. Очакваме ви след следващото успешно турне. Ние, както виждате, така се стараем след всяко турне да разказваме за вашите пътешествия. А пропозито, искам да кажа, че на 27 май, понеже аз съм така като певец и много се го обича моето читалище Добри Войников, съм аташиран така към него, нали, бях по едно време в Малка сиренада, да, сега отново да. Почвам в Родни звуци да пея. На 27 ще има един концерт с балетната трупа на двете сестри Вили и Ирина, където ще пея. Аз ще имам само едно изпълнение, но ще бъде един концерт. Ще пея там песента Memory с балета. Правим го много добре. Благодарим на Вили и на Ирина, че правят тия хубави хореографии. Приятно и на мен, приятно и на момичетата. Каня всички любители на нашето там изкуство и представените в Добри Войников на 27 май. Вчера ми го казаха. Добре, ние аз веднага бързам да направя анонса.